Какъв е казусът, за който алармирате? Ние от групата на Възраждане сме общински съветници за първи път в мандата 2023-2027. Установихме след започване на работа един куп нередности, извършени от кмета на Априлци. Накратко казано, допуснал е в два случая конфликт на интереси, фрапиращи случаи, как подписал е в резултат на обществена поръчка договор, 20 годишни договора с фирмата на брат си за обществен превоз в Априлци. На стойност на поръчката 656 000 лева без ДДС. Също така, по негово предложение на извършена замяна с фирма, която е бивша негова собственост, по-точно била негова собственост една седмица след като той е станал кмет през 2019, т.е. след като е положил клетва, за да бъда максимално точна. Кметът си позволява да управлява общинско имущество без решение на общински съвет, да разходва общински средства без никакъв отчет. Ние сме сигнализирали прокуратурата, Комисия за противодействие на корупцията, Антикорупционен фонд, Сметна палата, Министерство на земеделието и храните, изобщо всички компетентни органи по случая. Надяваме се в най-скоро време да имаме резултат и да сложим край на това беззаконно управление. Благодаря ви. Как се казвате? Глория Данчева се казвам. Благодаря.